момче, което изкачих с този мотор преди няколко седмици, месеца може би. На камерата сигурно не изглежда стръмно, но късно е, но е стръмно. Е поминал. И тук е. Пак се мутър.
фауна. Так вот го. Залът ми по. Thank you.
Звучный дох. Vamos. Пред нас е връх полувраг. Следващата ни отправна точка потенциално. Там много дивър бяхме ги малко. И така.
Tesla do E5-kat. Włodzyn. Nie ma kwoty. A tu jest cała trakia. Tam jak coś mam. Pod koniec. Mam tam coś się pod. Kiedy dwa sezony masz na pompkę. Thank you.
šans. Много е ход ти горе, където трябва да се много маневри. Не мога да пада въздух. Последна гледка и си прибирам.